Какво правиш, бе, човек? Бяс ли имаш? Бяс! Каква бяс? Мажа се с пяната за растеж на брада на Men's Care. Бяс! Ти имаш бяс! Менски, пяна за брада. За какво ти? Ти нали имаш брада? Да, имам брада. И тогава защо ти е още брада? Защо ми е още брада? Защото половината си отрязах по-рано и сега се опитвам да я върна, просто той не можах да го настроя. Много ли е зле? Горе-долу. Дай да видя. Боже господи, мъжи, дай направо ще намажа. Мале, много е зле, човек. Дай. Тази пяна свърши. Те са Men's Care, имат ли още някакви продукти за растеж на брада? Да, имате серум и аз имам и още една пяна за растеж на брада. Просто те имаха промоция, купи две и получаваш третата безплатно. Ето серум тук да ще го сложим на брада. Направо ще го сложа. Не мога да повярвам, че на пяна ти върна брадата същата, че и по-хубава. Няма какво да ни вярваш. Men's Care. Най-доброто на пазара. Ти погледни за 2 месеца какво стана. И са с 100% само натурални съставки, които не дразнят кожата. И миличките ми фоликули. Защо си го държиш в джоба, докато гледаме телевизия, бе, човек? Тя да знам, просто да си имам. Ако нещо пак се обърка. Ясно, доста си хитър. Я задайте ли? Кой е Дончо? План Б. В смисъл? Нали се сещаш, може продуктите не са толкова качествени и хубави и да не ти беше пръснала брадата обратно.